Здравейте хора, както видите, в днешното видео ще играем Fortnite Chapter 5 сезон 4. Да, сезон 4. Излязъл е. Най-сетне. Излезе, най-сетне. Какво стана? Двойните съмджита. Скарали има! Скарали са върнали! Това трябва да чуя. Какво забава? Ио. Влакът е тука. Ето още един скар. Чай да ги свърля тези глупости. Махай се, ти казах. Ето го. Защо толкова ми лака? Извинявам се там за светлината. В обработването ще го направя. И ще чувствам. Дай помпа. Аз не съм ли Ванга? Така. Какво това? Какво? Аха. Това видно. Радвал съм поне да ми даде от те новите предмети. Но нямам късмет. Нямам никакъв. Горе чувах пак някакъв чест. Вече го не чувам. Той ми даде двойните съмджи. Благодаря. Влизам отдолу. Чакай да съм го синтеза. Работи. Дали колите са по-бързи? Да. Отколкото разбрах, колите са много по-бързи. Най-вече G-класите. Ще ми толкова много да игра съм. Какво става? Защо така не знам? Брат. Това е най-яки сезон. Шампанското! Айде! Шампанското е така! Айде! Това е тая червена гора. Да, знам. После ще видим. Скар. Искам да попитам нещо. Имам и гледа нагоре, надолу, HP напред. Как се възмява това? Кукливе. Е така да не е така. Човек. Бах се бе. Аз ще се отказвам. Любимо камера си. Това игра вече. По-добра игра това няма. Опа. Малко се сети пищак. Къде си бе? Къде съм? Много са саби. Много са саби. Вързан с плашките. За втори път са върнали с плашките. Това е яко. Аз така ги не използвах тези SMG-та. На другия му цепим каската с това SMG. Те са двойни SMG.
Флопарите ли са върнали? Да. Върнали са флопарите. Върнали са... Сериозно, че му викам на това флопар. Сериозно, че на това му викам флопар. Върнали са, кому беше името на това? Върнали са... да, това е флобери. Малко викам... И аз не знам как го говоря. Какво е това, бе? Ауто. Това е якото. Това е онова новото. Мисля, ако намеря щитът на Капитан Америка, имаме си Free Aimbot. Free Aimbot. Благодаря, че игра не беше нужно. Бяхай, как да не е било нужно? Винаги е нужно. Сега, колкото разбрах, натам има човек. Ето натам точно трябва да има човек. Защото това ми казва. Май. Вече храстите не са от полза. Щом имаме това, храстите са много бедни. Как се спира това аутото? Аха, да. Добре. Аз ще го пусна. Откъде? Как му се предвиди този човек? Аз ще трябва да спра да игра с дебелски. Буквално малките му песечинки. От него. Си ги помислям за хора. Само се да гледате как има едни малки такова коледни песечинки. То тързано ли бе? Не си добър дошъл, Зона. Аз съм твиви, я да се наплискал малко. Хайде бе. Те са таватарите. Газ се не виждава. Това човек ли беше? Не. Искам да видя един човек за малко. Как ще работи това? Бизме станцията. Вляза толкова много обичах. В чаптър 2. В чаптър 5, сезон 2 и сезон 1 да скачам. Буквално това ми беше любимото място. Мога да видите някои от клиповете ми. Пак не мога да разбера защо имам малко. Я гледа са Джикоста. Моли, тя верно, че много бързо е. Дрифт или както ти трябва. Това е новата кола. Тук някой е прил Кунг-фу Панда. Аз ли го виждам това за пръв път? Или от този сезон? Или аз го виждам за пръв път. Това е било в другите сезони. Сега добавено ли или не? Или аз съм тъп и съм слеп? Новата помпа! Как става това? Бах си бот, като не... Аха, бот, да, разбирам. Направо като спамите лев бутон, направо къртете. Айде хора. Как стреля това вече? Някой зад мен ли му стреляш?
Да. Това бе. О, нали щях да ползвам това. Опа. Искам да видя как стреля това. И как взех като. Така и че никъде не му пипне. Майко. Кога пихам бе? Уй, зона трябва. Не, няма се разбереме така. Няма се разбереме. Разбереме, там е медалончето. Айде да седи далеч от мене. Майка му. Ще се видим вече в Reload игра. Айде бе. Айде. Тук съм. Вече сме в Reload игра. Има ли промени? Опа. Има на баба си газа има. Нищо няма. Нищо повече. Къде ще... Абе, аз сам ли съм? Брат, нали го направих да съм фул? Айде новата помпа. Пъле буку! Сетих се където помпа. Пъле... Много тъсно, това трябва да. Баг си кръвото. Аз ще падна, да ще падна. Айде, какво съм метна. Айде, аз не знам колко ще. Та игра не съм играл, те Къде съм? Да, добре съм метна. Тук съм с моя някаква чук, робот. Чакайте малко да вдигна светлината, така добре. Те надявам, защото съм се направил играта за не прекалено светло и може нищо да не... Да, разбирам. Значи съм тук. Разбирам. Човек ли? Може да има хубава помпа. Чисто. Дай ми помпа. Не исках такава помпа. Това как стреля? Не както и в CS. Маля с Battle Royale съм пуснал. Няма да съм макяра, то се видял. И речком така ще. От. Дайте това запомням за човек, който гледа със снайпер. Малко материя. Аз забравих да видя едно нещо. Дали в Marvel сезона има фул материалите. Да не са до 500, а да са до 1000. Както и в миналите сезони. Миналите чаптери. Както във всеки един чаптер. Но без този чаптер 5. Минута, благодаря. Сега ще взема крашкара. Или пък... Да, ще го взема. Само да пием един бик.
после, когато свърши това видео, може да видя или още сега ще видя дали мога да строя добре. Но първо най-важното, да видим материалите дали са до 500. Ако са до 500, та малко щитава игра. Значи не е много голям хайпа. Ако материалите не са до 500. Ако са до 500. Мамка ти. Да, не мога да строя. Забравя съм как се строи. Това е едитването, знам как се прави. Е така. Добре, научих се малко. Вече съм научих как да строя. Гледай, само за толкова малко билдване. Виждате ли? След това мъничко. Останах на 100, за 130 такова материал. Ако искате да станете проплеери, не като мен, защото аз не съм проплеер, събирайте и от малките. В къщи, в такива малките предмети, такива глупости. Ще ви трябва да дадат много. Моля да ме майките да вземат. Каква зона да те е стърна? Аз забравих. Бурята. Какво ще ми бъде тук? Става. Не. Не благодаря. Минуто няма ми трябва, защото е само едно. Взимам така малко материал и почвам да бегам на бата. Чупа го това дърво и почвам да бегам бата. Айде. Fortnite. Форт. Какво за Бога обичам да игра. Жива и здрава да. Но искам да питам. Защо са служили Stoneface? Защо? Играй! Добре ли си? Така ли е това? Ти се бас. Аха. Снайпериста. Снайперисимус. Снайперисимус. Уйде! Първи път. Това с Карли. Не, букуки. И ще ги вземате емиите за малко. Малко е така за дома да има. Да не умираме. Да. Да не стане нещо. Да не гътнем малко. Хайде да се гледаме тук. Малко презаредиме. Аз искам да се презаредят. SMG-то това. Така е. Всичко. Ага. Нека да видим какво ще вземе от великия Battle Pass. Thanks. Окей. Аз дали бяха върнали рядкостта на кирките?
Не са ги върнали. Да ви играта тъпа. Аз музики не ползвам, защото са бах си гадните. Да, нямам Cybertruck, защото имам само 100 V-Bucks. Хора, мисля това да бъде от днешния клип. И от мен. Чао, чао. Забравя да кажа. Обжалите се. Like and subscribe.